твоите идеи. Но шегата на страна. Апартамента има своите плюсове. Най-якото е, че апартамента няма стари мебели, миришещи на нефталин, печи от набавави времето. Всичко е опразнено, отделно е на междинен третия етаж, изцяло южен и слънцето ще те пържи през целия ден. Тук е кухненския бокс. Компактно пространство, където ще трябва да развихриш интериорния си гений от нулата. Няма стари шкафове от предишни десетилетия, но пък все още си има плочки. Така че поне ще се забавляваш от къртенето им, преди да планираш всичко точно както на теб ти харесва. И да, банята в момента тече и е истинско приключение от миналия век, но не се плаши, предстои да се оправи. Получаваш си я в този автентичен вид. Ето я и черешката на тортата. Терасата. Апартамента се състои от две тераси. На едната преспокойно може да си пиеш кафето, докато ти гледаш квартала. А другата тераса може да я усвоиш към кухнята или да си простираш прането. Така че, ако търсиш топ локация, панел с потенциал, обади ми се или ми пиши, за да го видиш.